Здравейте, приятели! Не сме се виждали наскоро, но нека да си поговорим. С много очаквания, оптимизъм, както винаги. Ние, българите, обичаме да мислим само за напред, за светло бъдеще. През десетилетия и десетилетия създадаха у нас този приятен навик, който е свързан, може би, с онази поговорка, че надеждата все пак умира последна. У нас надеждата никога не умира. Тя е на първо място. И за това сме бодри хора, винаги очакваме добрини. И така, поредните избори, няма да казвам кои са наред, защото вече е банално. Това непрекъснато го говорят уважаеми, почитаеми експерти, някои от тях дори супер експерти. Впрочем, не сте ли забелязали, че у нас дори и бебетата, когато се раждат, вече проплакват като експерти, но това между другото. Какво ни предстои? Да сложим ли черните очила? Нека да ги сложим. Един доста пъстър парламент. Партии, които са така приятни изненади, да ги наречеме, без да ги именуваме, умножават възможността в парламента все пак да се създаде правителство, което може би няма да бъде върху подвижни пясъци, но ще бъде върху платформа, която непрекъснато ще се люлее наляво, надясно, център и доста така примамлива, но винаги свързана с отстъпки, понякога големи. Разбира се, у нас е ясно, че всяка партия, както ги проследихме през множеството опити да се създаде правителство в последните години, всяка партия, да си го кажем, като наша българска си истина. Всяка партия у нас иска да бъде партия-държава, като онази партия, която преди 30-35 години беше отречена, защото беше единствена и то включена дори в Конституцията на Народна република България. Сега сме само Република България, внимание, така, да нагласим по-добре мрачните очила. И какво може да очакваме? Ами, нищо добро. Очертават се времена, в които отново ще трябва да догонваме различни финансови цели, за да може да влеземе в еврозоната. В същото време всеобщо мнение на международни експерти, коментатори, доколко са такива, ние не можем да съдим, следим ги в медиите, следим ги в интернет мрежите, в социалните мрежи. Знаеш ли кой какъв е в крайна сметка? Той може да се представи за всякакъв, а може и самия изкуствен разум да го представя като образ, дори като биография, страховита биография, едва ли не е взел Нобелова награда. Но такива са времената, приятели. Трябва да съберем отново сили, да може да извървим известен път не по-малко от 10 години. Не по-малко от 10 години, за да се разсея мъглата от всички тези противоречия в държавата, от тези червени линии, едва ли не кървави бръзди, които се очертаха като граници, поне първите няколко партии, от които все пак зависи да стане една сглобка. Спомнихме си какъв термин сглобка, нали? След това имаше разглобка. След това, като че ли
се очерта една ситуация, в която трябваше да има ротация, а тя не се ли превърна в една мутация и се появиха заразите на един карцином. Омраза, с този не, с онзи не. И в крайна сметка ние сме толкова малко като народ. 6 милиона и половина. Верно. Специалистите по демография и география казват, че реално ние сме една средна по големина европейска държава. Нека да е така. Но нека и да живеем по-добре. Какво може да очакваме от политиците, които са в момента? Доста ги опознахме. Доста добре ги опознахме. Дали могат да направят нещо, на което всички се надяваме? Аз си позволявам да бъда оптимист. И смятам, че тези момчета, тези политици, тези силоваци в политиката и в различните национални институции по охрана на държавата, по националната сигурност, ще разберат, че България трябва да бъде заедно. Всички трябва да бъдем заедно. Нека да бъде така, приятели. Хайде и да гледаме сериозно на нещата, да се хванем на работа. Стига сме изтисквали душицата на българина като едно така пешкирче, което сме го изправили и се изтискаме, да видим колко е издръжлив. Няма безкрайно издръжливи хора. Затова да се хванем за ръце и да вървим напред. Не е толкова страшно. Подайте си ръце.